Здравейте, Свет с вас. Днес е 1 юли 2026 година. Правя това видео за вас. Така, това ще бъде интересно видео според мене. Не знам точно откъде да започна. Имам доста въпроси, неща, които тук съм си нахвърлял, написал. И може би ще започна с астрологията. Така. Който ми е гледал видеята, знае, че аз постоянно говоря за планети, показвал съм някои неща, казвал съм други, но винаги говоря за планети и така нататък. Когато в Patreon направих услугата за астрологичен анализ, не знам защо някои хора от вас си помислиха, че аз ще използвам традиционната западна астрология, така наречената тропична астрология. Тази, която вие четете всеки ден в всеки сайт, вестник и така нататък, която е, нали, по зодиите. Така. Аз използвам астрологията, античната астрология, вавилонската, шумерската и така нататък, която е върху неподвижните звезди, тела и планети съответно. Така. Защо го казвам това? Защото това е много добър пример за това, което повтарям от години, че всичко е пред вас. Всичко е пред вас, всичко е пред вас. И не си правите труда да видите разликата между, както казах, съвременната западна астрология и античната астрология. Разликата е следната. Всеки може да я напише и ви съветвам да го направите. Те се наричат тропична и сидерална астрология. Тропичната, пак се повтаряме, това е модерната, сидералната е старата, така да се каже. Разликата е следната. Тропичната, която пак казвам, всеки чете във вестници, сайтове и така нататък, е основана върху сезоните. Сезоните. И за това, как да го кажа, ми не е точна. И е изключително така фрапантно за мене хора, които години наред са чели тази астрология, идват и си искат да си направят анализ, който аз използвам антична астрология, и има разминаване от Земята до небето. Разбира се, ще има. Значи, пак казвам, в едната се използват планетите, звездите и неподвижните там тела, а в другата сезоните. Според вас, кое има по-голяма точност и съответно и стойност? Тази, която днеска ще духа вятър, ама не знаем откъде, ще завали може би след половин час, ама то заваля след 2, нали? Няма конкретика, няма точност, няма как да стане. Докато при планетите всяко движение се е там, може да се върнат стотици, дори хиляди години назад и да се види какво е било. Точка по тази тема. Така че надявам се следващия път и от тук нататъка по-точно, проверяйте ги тези неща и се замислете малко. Няма как аз, човек, който години наред ви обяснявам за планети и така нататък, и знаеш, да тръгна да ви показвам и да ви правя анализи, които са свързани с жегата лятото и т.н. нататък. Разбирате за какво говоря. Така. Следващото нещо, бях споменал в предното видео да ми дадете някаква идея за синоним на богоизбраните, така да се каже. Имаш един коментар. Малките шапки или малките шапчици, зависи, нали, как. Така. Това ще бъде. Значи от тук нататък, като кажа малките шапки или малките шапчици, да се знаете за кой говоря. Малко по-късно в видеото ще говоря за това нещо, за тях. Нещо, за което пак отново всичко е пред вас. Свързано е с Луната, нали? Защото имаш и такъв въпрос горе-долу, ама не точно, ама аз ще го наместя, да се каже, в правилното русло. Има и няколко други въпроса, които тук съм си нахвърлял, ама не знам дали с тях ще започна или с... Не, ще започна с другото. Пак тези, които са ме гледали през годините, знаят, че златото е моето нещо.
Златото е това, което винаги години наред съм ви казвал аз какво правя, как го правя, нали, не в 100% всичко, защото пак казвам, не всеки човек си казва всичко, защото трябва някои неща да се запазят, нали, за лично приват, но съм ви казвал много. И сега малко ще кажа за златото отново, ще се повторя и го приемете като финансов съвет. Ама наистина финансов съвет. И ви моля, ама наистина много сериозно ви моля да се замислите на следното. Аз примера съм го давал с Майкъл Джордан и някой ваш комшия. Ако имате избор, ако вие имате избор да играете баскетбол с Майкъл Джордан и с вашия съсед, с кой бихте играли? Логичният отговор е с Майкъл Джордан, защото това е професионалист, човек, който може да научите много за тази игра. А с вашия съсед, нали, до там. Защо ви го казвам? Защото направи грешката, вече не помня кое видео беше, да си пусна там на Киро Брейк. И там се започна, златото щяло да става 10 000 и повече, той са глупости, не знам си какво си, те нататък. Киро е съседа, с който вие ще играете баскетбол. Аз не съм Майкъл Джордан. Не съм. Но затова ще ви кажа, тук съм си направил една суха статистика за златото и всеки може да я провери отново. Тя е достъпна за абсолютно всеки. Пак казвам, всичко е пред вас, просто трябва някой да си направи труда и да ги види тези неща. И като ги види, да ги осъзнае. По-важното, да ги осъзнае, не просто да ги гледа и ма той Киро каза, еди какво си. Той Киро каза и за Стоян Колев някакви неща, ама после, нали, както и да е. Няма да каже сбърках, подведох се, както и да е. Няма да говоря за това. Всеки си има глава на раменете и моля ви, използвайте. Така, сега. Дотком балона, когато стана, NASDAQ губи почти 80% от стойността си. И му бяха необходими приблизително 15 години, за да се възстанови. За този период от 15 години златото се вдига 7 пъти. Факт. Пред вас, черно на бяло. Така. Следващото нещо. Финансовата криза през 2008 година всичко се срива, включително и златото, което губи около 30% от стойността си. Но в следващите няколко години цената му се дига тройно. Пак факт, отново всичко е пред вас. Така. 70-те години, когато Polaroid излизат на борсата, те се сриват. Така. Инфлацията ги удра изключително тежко и златото поскъпва от $35 до $850 за унция. Или това е увеличение над 20 пъти. 20 пъти увеличение на златото за този период от време. Така, това са 3 примера, които са пред вас и всеки може да ги види. Защо ви го казвам? Винаги съм ви казвал за златото. Купувайте. Виждам обаче една, не би го нарекал защитна реакция от вас, но някакси отказване да се прави каквото и да е, защото ама ти там в Австрия купуваш Венската филхармония, нали, монетата, ама тя при вас е по-ефтина, а пък тук в България тая монета е с примерно 200-300 евро или там нещо си по-скъпа. Така, това е причината. Нали? Защото тая монета е по-скъпа. Ама той има и други монети. Има и там канадския кленов лист и т.н. Нали? Много други неща и варианти. Сега, нормално е Венската филхармония тук да е по-ефтина и изгодна, защото тук се прави, в Австрия. Тук се сече. Нормално е канадския кленов лист в Канада, където се сече, да е по-изгоден, отколкото тук или в България. Нормално. Нормално е, аз ако отида някъде там в Африка, златото там е по-ефтино, отколкото тук, в Европа. Така че
Причини винаги може да се намерят и оправдания нещо да не се направи. Но казвам ви го най-отговорно и това е финансовия ми съвет към вас. Купувайте злато. Наистина. Купувайте злато. Много от вас няма да имат възможността, изобщо не могат да имат възможността да използват златото за гарант, което аз ви казвам, че правя вече много години. Така. Но, въпреки всичко, купувайте злато. Ма то сега цената му пада, щяло да има корекция. Да, корекцията предполагам и сега юли месец ще си продължи. Сколко? Няма никакво значение. Но не дейте да търсите дъното. Почти никой няма да го намери. Почти никой. Така че ако имате възможност, купувайте си злато. Физическо. Дръжте си го или в трезор, или във вас, както вие си преценете. Но, тук голямото но, моля ви, проучете преди да купувате каквото и да е, как да го съхранявате. Наистина, това е най-важното нещо. Съхранението на златото. Дали ще бъде монети, кюлчета, барове, няма никакво, това не е барове. Да, три са нещата, сега не мога да се сетя точно, както и да е. Но как да го съхранявате? Затова казвам трезор или там при вас, но има разлика при съхранението, защото това е най-важното нещо. Само е тук една вметка ще кажа. От миналата година си прави един експеримент с златото. Направих си отделен отделен профил в шпаркасото, който купувам злато и го купувам на Dollar Cost Average. Или иначе казвам, всеки месец, между 8 и 10 число на всеки месец, купувам еднакво количество като сума пари злато. Няма да казвам каква е сумата, но еднакво количество сума злато. Така. И за 10 месеца, откакто 10 месеца откакто го правя това нещо, съм на загуба. Защо ви го казвам? Първо, защото ми знаете много добре мнението за Dollar Cost Average. И ако погледнете графиката на злато, ще видите, че 10 месеца, както съм започнал от миналата година, и въпреки, че имаше покачване, и сумата е една и съща, не са 10 месеца, 9 са всъщност, 9 месеца. Както и да е, съм на загуба. Загубата не е голяма, но е загуба. Нали? Затова ви казвам, когато използвате Dollar Cost Average, е най-хубаво да почнете от началото и то да се вдига и вие да купувате и винаги ще се на зелено на печалба. Но когато се случи да сте ето така, това и това да продължи, няма как да сте на печалба. И другото нещо, което ви казвам за тази стратегия, видиш ли, никой не разполага, говоря като общо нормалните хора, аз също се славям за нормален такъв, нямаме безгранично количество средства. Така. В един момент, ако видя, че нещата продължават така, ще преустановя за известно време, докато видя, нали, съответно си купувам в основния акаунт за злато по друг начин, както аз си преценя. Там няма значение, да не ви давам тук къли, защото това работи за мен, но не знам дали ще работи за другите, както и да е. Но съветът ми е, използвайте момента сега, имате още няколко месеца, купувайте злато. Наистина. Отговорът тук на много от вас ще бъде, ама нали сега чакаме дъното на криптото, да купим и то после ще изхвърчава и сме по-добре, защото еди какво си. Не съм убеден. Това е личното ми мнение. Според мен златото винаги е било и ще бъде благородния метал. И това за мен е напълно достатъчно. Няма да влизам в спорове едното, какви са му преимуществата, другото. Говорил съм изключително много на тая тема в много видеа, въпреки че бях казал, че няма да говоря повече за биткоин и крипто и така, и си нарушавам пак думата, но това е.
Който иска, това е моят съвет. Наистина финансов съвет, купувайте злато. Най-добрият вариант е да го купувате и да го използвате като гарант, за да може да си развивате някакъв бизнес или нещо си. Това е най-добрият вариант. Тоест, това е добър вариант. Най-добрият вариант, който аз правя, който за момента е най-добрият вариант, златото служи за гарант. С парите, които този гарант осигурява, преди години закупих акции на самата банка. Акциите на самата банка даваха много хубав дивиденд процент. В момента не е толкова, но пък цената им се вдигна изключително много. Така че имайте в предвид, че има много възможности за трансформиране. Така, имаше няколко въпроса от един човек, който ми ги писа в Patreon в понеделник. Единия беше точно за златото и за Силва Дончева. Нейните предсказания за, мисля, че беше следващите 2 години. Не съм ги гледал. Признавам си, не съм ги гледал предсказанията, не съм гледал нищо тя какво говори за златото, какво ще стига и т.н. Аз за мене си имам там една, как да го кажа, карта, най-точното, която съм си написал месеци за месец, за тази година, за следващата година, за последващата година, какво би трябвало да се случи в света. Аз съм написал тук 3-4 неща, ще ги споделя с вас и ще видим дали се случат. Сега, както знаете, предното видео ви казах за примирието в Близкия изток, Йок. Влязох на шорт, взимах каквото си взимах, доволен съм, защото пак казвам, по-добре да се вземе част от нещо, отколкото 100% от нищо. Много от вас сега ще кажат, ама тя цената сега падна още, не знам си какво, защото в момента е 58-59 хиляди нещо от труда, там някъде, както и да е. Но пак казвам, по-добре да се вземе част от нещо, отколкото 100% от нищо. Това е. Толкова за злато, толкова за криптото. Така. Може би да ви ги кажа тия неща сега, защото после ще ги няма да са актуално по темата. Какво очаквам да се случи? Както казах, месец по месец, година съм си ги направил. Сега някои ще ме питат как съм ги направил тези изчисления. Тези изчисления пак, както започнах видеото, се правят по небесните тела. Това е. Това са неща, които са... Тук искам много важно уточнение да направя, свързано и с астрологичните анализи. Има дадености това нещо да се случи. Но дали ще се случи, вече зависи от хората. Когато е личен астрологичен анализ и е дадено някакви неща да се случат, те зависят по-голямата част от човека, на който е направен това нещо. Той да предприеме някакви действия и благодарение на тези действия да се случи това нещо. Същото е с мащабните световни събития, които са заложени. Заложени не е точната дума, защото като се кажат заложени е все едно няма мърдане. Обаче има мърдане. Има мърдане, защото много от нещата се манипулират, скриват се, научават се по-късно и благодарение на тази информация, която може да се прави ето така, в световен мащаб, събитията, които се случват, също могат да се обиграват в много посоки. Така че това сега, което ще кажа, е дадено, но дали ще се случи на 100%, така. Споменах за златото, очаквам корекция сега, юли, може би август, но след това нагоре. Евентуално ноември месец тази година очаквам много рязък възход. Защо? Няма значение. Така.
Октомври тази година, 2026, според мен ще започне световния срив на пазарите, на имотните пазари, имам предвид. Срива на имотите в световен мащаб като цена ще започне. Не очаквайте да бъде фуп и така. После ще започне така, зависи на как ще го натисна, дали ще бъде по-бързичко или малко по-бавничко, но според мен тогава ще започне. Октомври тая година. Декември тази година новата благословия. Според мен малко се забавя, но новата благословия ще бъде декември тази година, според мен. И което ще доведе до съответно възход на компаниите за здраве, технологии свързани с здраве и така нататък. Имайте го в предвид. Аито. Той съм го написал тук с една удивителна за мен, защото това е нещо, което трябва да стане, би трябвало да стане около март 2028 година и тогава този балон на Аито да се спука. Имаш един много хубав коментар за тая тема. За съжаление, телефона ми няма да ви го чета, но беше много добре разяснено, че де-факто Аито не е точно такава технология, каквато большинството от хората си мислят. И ще го осъзнават все повече и повече и около март 2028 година ще дойде крахът на това нещо. Тук мога да вметна Мъск за... Как му беше компанията? SpaceX. За SpaceX, която много хора се вкарват вътре, въодушевени, нали така, хубаво, добре, чудесно. Но пак ви казвам, исторически, фактологически, златото винаги побеждава. Винаги. Сега съгласен съм, че в много кратък срок от време някой ще влезе първи в някой проект и ще излезе почти на някакъв връх, ще направи там примерно 10 пъти парите си. Възможно е, има такива неща, но замислете се колко от вас могат да влязат, деца вика първи, още от началото, за да могат да излязат някъде и да са доволни. Почти никой. Почти никой. Така че бъдете изключително умни, защото според мен, аз съм ви го казал, до година 2027 година предстоят тежки моменти в световен мащаб за икономика, борси и така. В смисъл, за мен ще бъде много червено. Ама много. Наистина много. Това е на тази тема. Сега, имаше тук пак от същия човек, който ми написа много коментари в Patreon в понеделника. Аз съм избрал 3 от тях, защото останалите, няма да ги казвам кои са, но съм говорил за тях в видеята си през годините и моята гледна точка и информация съответно не се е променила. Така, първият въпрос, който смятам, че на много от вас ще бъде интересен и който в последните няколко видеа ви го показвам случайно, обяснявам. Става въпрос пак за Тирол, за Австрия. И въпросът беше нещо, сега тук набързо съм си го нахвърлял. Защо държавите в световно, така го разбирам аз в света, които се управляват от елитите и буквално всички им се подчиняват и така нататък, а в Австрия едва ли не всичко е окей. Защо е така? Сега, винаги съм казвал едно нещо. Дадох ви го примера. Значи става въпрос за Тирол. Аз говоря само и единствено за Тирол, а не за Австрия. Дадох ви пример с Палма де Майорка там, че Палма де Майорка не е Испания.
законите са различни. Говоря не като законите на цялата държава, а законите на местно ниво, неписаните закони, така го наречете. Сега, защо в Тирол е по-различно, отколкото в Австрия и защо Тирол, и аз това съм го казвал пак много пъти, че Тирол ми напомня на моето детство в Габрово. От преди буквално 40 години. Нещата и тук ще станат зле, но ще станат зле много по-късно, отколкото в останалата част на айде на Австрия, ще кажа. Да не кажа цяла Европа. Защо е разликата? Разликата е, че тук района е земеделски и туристически. И това е нещото, което е основната разлика. Не говоря за туристическото, говоря за земеделската част, за животновъдската част най-вече, за кравите, за конете. Много малък известен факт е, че аз съм го казвал в някои видеа, ама не знам колко от вас го помнят. Почти цяла Европа, да не кажа и част от останалия свят, използват австрийските крави, съответно и швейцарските крави, кожите им, за автомобилната индустрия. За най-скъпите марки коли се използват кожи от кравите в Тирол и от Швейцария. Защото те ги качват по-нависоко, там няма мухи. Не знам, трябва да ви го обясня явно. Когато мухите кацат по кравата, кравата почва да ги шиба с опашката си, да ги гони. Нали? Обаче по този начин тя си наранява собствената кожа и си цепи кожата. И тая кожа не е толкова добра. Но когато са вече по-нависоко в планината, там няма мухи. И те си пасат. Значи той има тук празник, забравих кога беше. Качват кравите в планината и ги оставят там за няколко месеца. Не са доят, не са нищо. Те просто си в определени места, не си мислят, че ги пускат така да ходят да щъкат. В определени места те си ходят, си обикалят, имат си там вода, пасат и август месец, мисля, че беше края на август месец, е голям празник, когато кравите ги смъкват надолу от планината, ги прибират. Тогава е направо е бахти карнавала. Навсякъде почти. Говоря за сега, това е другата разлика, която искам да кажа. Това говоря за планинските селца и градчета в Тирол. Така, да се върна на разликата. Всичките, да вземем Франция, например. Франция, Великобритания, Белгия и така нататък. Те са главно градове. И имиграцията, която елита така прибира при себе си, те ги разпределят в градовете. И ги настаняват по хотели, по това, по онова. Дават им, нали, съответно средства, с които те да живеят. Тези средства ги печатат, те са неотчетни, така да се каже. Така. Какво искам да кажа? В Тирол е селени. Айде, така най-добре. Тук са селени. Селени, които отглеждат крави, картофи и царевица. Това са трите основни неща за земеделието и животновъдството. И коне. Да, и коне. Конете също са много малко известен факт, но тук се отглеждат едни от най-добрите здрави и всякакви там коне, които са сетите. Коне за състезания, конни състезания, коне и за... То не знам как да го обясня, защото в България няма такова нещо. Но коне за красота. Айде, може би тая дума ще използвам. Имигрантите, те няма да дойдат в такива градчета и селца и да отглеждат картофи, царевица или да пасат кравите. Нали? Те стоят в градовете и получават така безвъзмезно нещата. Това е голямата разлика. Тук хората в Тирол все още, не знам до кога, но все още си ценят изключително много земята. Буквално една нива
се предава от поколение на поколение на поколение на поколение. И тая нива винаги се обработва, винаги нещо се прави. Докато започва и тук, нали, съответно да се получава, по-младите, които получат тая нива, нали, част от нивата я дават за строителство. Построяват, примерно, няколко къщи, нали, такива малки еднофамилни. Другата част от нивата продължават да си отглеждат разни неща. Но тогава пък има един проблем, че не можеш да отглеждаш каквото си отглеждал до тогава, защото тук в Тирол използват затор лайна. Ама истински лайна от кравите. И тези лайна ги събират в една цистерна, разреждат ги с вода, тази е една специална цистерна с едни такива тръбички и маркучи, закачате на един трактор и трактора минава и всичко пръска отзади. И за хората, които не са свикнали, това е страшно, защото прямо караш си колата, минаваш по Бундестрасто и отляво отдясно минали такива, опръскали всичко с лайна, то мирише на диария, то някои хора не могат да понесат, им се повръща и така нататък. Това е основната причина. Това са едни малки неща, които се натрупват, които имиграцията, тези хора от всякъде, те не ги харесват. Те искат просто да седят някъде и да получават всичко наготово. Докато тук в Тирол нещата са различни. И ще бъдат различни до поне така като гледам, поне следващите 10-15 години. След това ще видим какво ще се случи с цялата ситуация. И това е. Тук също има контрол, но пак казвам, Тирол е различен от останалата част на Австрия. Тук цените са по-високи, отколкото примерно в по-нататък, там да не казвам къде. Различни са. Тук е по-скъпи са имотите, наемите, да, имотите съответно също са по-скъпи. Разликата специално за имотите е драстична. В пъти. Просто по този начин хората, местното население, по този начин се предпазва. Те са го осъзнали по някакъв начин. Другото е туризма. Туризма е нещо, което буквално крепи Тирол също. Защото не си мислете, че там няколко хиляди крави променят нещата. Те ги променят само единствено за собствениците. Защото пак казвам, кожата на кравите се изкупува изключително скъпо. Това е факт от автомобилната индустрия. Те си имат договори за години напред, които те се знаят. Те трябва да направят това количество да осигурят, крави, кожи и т.н. Те отделно мляко, млечната индустрия. Малко известен факт, между другото, е, че аз не го знаех реално до преди няколко години, докато не се сблъсках, така да се каже, един ден. Млякото, което се произвежда от всичките тия крави тук, и не само тук, говоря региона, изобщо Швейцария, Италия, Тирол, част от Германия, но в Германия по-малко, съответно, тя се използва, млякото се използва, познайте къде. Сега много от вас ще кажат хранителната индустрия, нали, правят с сирената и нататък. Да, но това е много малка част. Ама изключително малка част, която се използва за хранителната индустрия, като сирена и така нататък. Огромна част от цялото произведено мляко се използва за направата на лекарства. Да. Просто бедна ви е фантазията за какво става дума. Ама аз мога да ви спомена, защото знам със сигурност това нещо. Това е брутално. Значи Новартис, Sandoz, Новартис, те са две компании тук в Тирол. Те произвеждат пеницилин и всякакви други там лекарства, свързани с някои неща. Там е много интересно. Значи те произвеждат пеницилин, съответно произвеждат, понеже някои хора имат проблеми с пеницилина, са алергични, така да се каже, и те произвеждат едно лекарство, което е да ти помогне да не бъдеш алергичен към пеницилина. И третото беше там някакво друго, което е свързано с там някакви хормони, нещо. Не знам, не съм много убеден точно какво е, но както и да е. Но за там
отиват тонове на ден мляко. Само за Сандос и Новартис. Сандос е тиролската част, а Новартис е швейцарската. Както и да е, много се отклоних от темата, но това е в общи линии. Тук има земеделие, трябва да се работи, имигрантите не искат да работят. Вижте какво става в, както казах, Франция, Великобритания, Белгия, Брюксел, там дето града. И така, просто когато се дава нещо наготово, хората, тези имигрантите, искат да си в градовете, а не на някакво село, защото те идват от такива места. Искат да са в живота. Така. Айде за елита пак. Следващия въпрос. Как става вербуването, както казах за господин Радев, позивна Моисей, как става неговото вербуване? Много пъти съм го казвал и е толкова просто. Изнудване. И другото нещо, което много малко хора осъзнават, голяма част просто пропускат, е, че хората са такива. И в много от случаите дори не трябва нещо, защото въпросът беше много дълъг, така, дали чрез някакъв ритуал, дали чрез нещо си им въздействат и така нататък. Не бе, нещата са много по-прости и той, Сорос, старши, го казва. Там още преди година, който му е чел на Сорос нещата и знаел как е тръгнал, нали, когато Втората световна там се получава, той започва от неговите хора да краде и да взема. И той тогава казва, ако аз не го направя, някой друг ще го направи. Точка. Това е. Толкова е просто. Просто огромна част от хората са такива. Те просто искат за сметка на някой друг да се облагодетелстват. Това е. И тук фразата, която много години използвам, морал няма. И много от вас не са съгласни с това нещо и не могат да разберат, ма как така, нали, той човек, той обещава и после лъже, говоря за Радев в случая, и той лъже и как може сега за сметка примерно на майките, на пенсионерите, той да прави такива неща, пък да ни закача, нали, тези, които казват там олигарсите, да няма конфискации, да няма той, да няма оной. Морал няма. Разберете го, морал няма. И ще ви дам такъв пример. Всеки един от вас, като сега лятото такова с някакво, защото пак ще вали така при нас след малко, има комари, има мухи и така нататък. И вие, нали, въдразни и пляс, убивате там мухата или комара. За вас това е нещо нормално, нали? Дори не му отделяте внимание. Просто даже дори се радвате в много от случаите, че ако някой комар или някоя муха, която много бяга и най-накрая прибиете и убиете, нали, изпитвате някаква радост. Така, да ти се не види най-накрая, нали? Има го това нещо. Това е факт. Това е при всеки. Сега обърнете нещата така, че тези хора са в вашата позиция, а мухата или комара са всички останали. И за тях дори им прави кеф, особено на тези с малките шапчици, им прави кеф да убиват и да малтретират другите. Нали? И за тях те са ниши. Те затова, нали, там си има термина, знаете кой, за всички останали, които не са малките шапчици. И за тях това е нещо нормално. Така че и тук няма нищо толкова сложно, както казах там, ритуали, да им променят подсъзнанията и не знам, няма, просто хората са такива, бе. Те избират такива, които са безкруполни, които нямат морал. Морал е една форма, една рамка, най-точно казано, изградена от възпитанието. Но когато възпитанието е по-друг и ви учат на неща, които примерно малките шапчици, че вие сте най-важните, че всички други трябва да ви служат и може да правите абсолютно каквото си искате с всички останали, няма да имате абсолютно никакви
някой да ви търси отговорност и вие израствате с това нещо, как очаквате този човек после да се грижи за народа си? Той не е негов народ, бе. Той не е негов народ. Радев не е българин. В смисъл, как да ви го кажа по-ясно и точно? Смисъл, никой в България, който е дошъл на власт от 90-та година насам, не е българин. Тежки думи. Ама как? Петър Стоянов, Филип Димитров, Иван Костов, вижте ги, бе, всичко е пред вас, бе. Пиши го. Бойко Борисов, Бахарчо. Ма не, бе, то не било вярно. Да, бе. Не, бе. Как? Термина българо-убиец специално за Бойко Борисов е точно заради това. Но както и да е. Сега, следващия въпрос. Какво мисля за ясновидеца Яцковски от Полша? Честно казано, бях му гледал 2-3 кратки шортове, там имат, не са шортове, кратки видеа по 2-3 минути, има един канал, който ги качва. Много крайни неща казва. В смисъл, аз също казвам доста негативни неща, но аз вярвам в доброто в хората, заложеното добро в хората. Докато при него последните неща, които гледах, бяха, даже с нощи мисля, че гледах едно, за срива на парите. И се замислих много сериозно, защото той казва, че предстои пълна дигитален контрол, единствените държави, които няма да бъдат така засегнати от него, ще бъдат част от Африка, Индонезия, там Азия, надолу, и т.н. Което има логика, но някак си ми се струва... Тоест не мога да приема факта, който той казва, че парите като цяло ще загубят стойността си. И това ще бъде основанието да се въведе дигиталната валута навсякъде по света. И аз честно казвам се замислих и за момента не мога да намеря отговор, който да бъде как така парите ще загубят стойността си. Това значи, че абсолютно всеки актив, включително и златото, включително и криптото и каквото ще да е, ще загубя стойността си и той го казва, ще загубя стойността си точно за една вечер. Пуф! Много хора ще се загубят парите буквално ще изчезнат за една вечер. Не мога да разбера как това ще се случи. Не казвам, че не е възможно, но това го гледах, с нощи, там по някое време. Не съм имал много време да го помисля. Реално, ако помисля, може и да намеря вариант за това нещо. Предполагам, че ще има. Но пак ми изглежда някакси прекалено идеализирано. Така ще използвам тази дума. Защото съгласете се, че би трябвало, така ще подходя, би трябвало всеки човек, който си загуби спестяванията или парите в банката или в портфолиото или каквото и да е, и това е примерно държавна институция, примерно парите са в БНБ и нещо се случва с БНБ и всички изгаряти, би трябвало тогава хората, които имат спестявания в БНБ, да излязат и да пометат всичко. Би трябвало. Проблема обаче е специално за България, че това не се случва. Тук ще дам аналог с Албания. Нещата, които не се показват по телевизията, в Албания продължават изключителните протести и те преминаха вече в много сериозни палежи, чупения и така нататък на обществени сгради, на правителствени сгради, на резиденции там на премиери и така нататък, свързани с продажбата на острова на зетя на Тръмп. Защото искаха да правят острова продължение на едно друго островче. И не само, те го обявиха официално, така между редовете, че зетя на Тръмп е новия Щайн. Да. Много интересна тая тема, ама ще е за някой друг път, да не е сега.
Та албанците се вдигат, продължават, това вече не знам колко дена, 2 седмици, може и повече продължава това нещо. И това не са някакви си 100-200 човека, а последното беше над 300 000 човека правят погроми. Правят. Защото се защитават националния интерес, защитават си тяхния интерес. И тук ще направя, защото имаш един друг коментар от един друг човек, мнение за филма Гражданинът отмъстител, който там, нали, Мъск, видиш ли, той е хубав човек, пусна да се гледа безплатно в Twitter. Има го навсякъде този филм, всеки може да го гледа. Мнението ми е следното, ще бъда малко по-различно, както винаги. Когато няма държава, се случват такива неща. И ще се случват. И аз го казах, в България има партизански движения, които се оформят и ги има. Не говоря тук за там Васил Левски, какво беше, а за малки отделни единици от 2-3 човека. Така. И нещата ще ескалират. Не само в България, по принцип в Европа. За Европа ще говоря. И тези неща са пак, как да кажа, заложени, но те са бутани в тая насока. Като едно пророчество. Ще се случи това нещо. И те го бутат в тая насока. Под някакъв си начин. Дали ще се случи, ще се случи. Дали това ще доведе до някакъв вид промяна? Да, но тук по-важният въпрос е какъв вид промяна. Какво? Много хора очакват да се случи едно, а то се случва нещо различно. Да не кажа по-лошо, но различно. Така че, какъв е варианта? И варианти са много. Най-лесният вариант е тези, които за България ще говоря. Тези, които управляват България последните 36 години, буквално да бъдат избесени по стълбовете. Това е. Народен съд, конфискация на имущество. Аз винаги съм се питал едно нещо и питам и другите и отговор естествено, както каза, минутка за мълчание. И това е следното. Какво става с парите, средствата на хората, които Алексей Петров в случая. Алексей Петров бива убит, не се знае кой е, уж. Значи, това е най-интересното нещо. Официално никой нищо не знае, обаче народа знае. И какво се случва с парите? Къде отидоха парите на този човек? И много други, нали? Много други хора на прехода, така да го кажа. Мишо Бирата. Какво става с него? Къде отидоха парите? Свързани със същия човек, с Джугейт. Нали? Сега са примери тук за Бахарчо. Ама... Да. Тежки теми. Да. Може би трябва да ви кажа нещо друго. Аз в началото споменах за това нещо. И това е свързано с народа, нали? Малките шапчици. Тя не знам как да започна с това нещо, защото то е за пореден път, всичко е пред вас, години наред въбутам в тая тема и ви говоря за Луната, нали? Луната това, Луната онова, лунните цикли, вчера беше пълнолуние, т.е. да, беше пълнолуние. Колко е важна Луната, как Луната влияе на човешките емоционални състояния и така, как Луната се използва за всякакви катаклизми, най-вече за катаклизми, защото за добро почти никой не използва. Говоря така. Колко от вас са проучили Моисей? Нали? Всички знаем историята. Намерене, като бебе там, в Нил. Взете от жената на фараона едната и отгледан като египтянин. Така.
Всеки го е чувал това нещо. Нали? Обаче колко от вас реално си дават сметка и осъзнават, нали, че тоя човек, той не е говорил никакъв друг език, освен египетски. Не е говорил езика на малките шапчици. И това е черно на бяло, това е пред вас. И какво се случва тук? Значи, ще започна така. Едно от многото неща, с които е известен Египет, Египет е многото богове. Те си имат бог за всяко нещо. За маста един бог, за прозореца един бог, за тавана, за той, за всяко нещо си имат отделен бог, на който си дават енергията, молят се и получават там някакви неща. Черно на бяло има го, това факт. Така. И един обаче, това е много важно сега тук да го спомена сега. Всяка династия в Египет, или всеки нов владетел, така да го кажа, променя религията по свой образ и подобие. Какво искам да кажа? Този бог не му харесва, от днес нататък този бог е забранен. Със закон. И това е факт. Нали? Тук не преувеличавам нищо. Забраняват еди кой си бог и казват, от днеска на този бог няма да се кланяте, няма да давате нищо. Който отказва, има там наказание за това нещо. В много от случаите наказанието, в зависимост от Бога, са били смърт. Така. И с годините този Бог се забравя. Нали? Така се забравя се. Но на негово място или се появява нов, с ново име, или изобщо не се появява никой. Така, защо правя това важно уточнение? Стария, вече забравения, уволнения, най-точната дума е уволнения бог на луната в Египет е Ях. Така, много важно. Сега тук веднага може да направите връзката с... да. И какво се получава? Знаете много добре, че Моисей получава обучение от жреците, той е жрец, египетски жрец на бога Ях. Така. Обаче фараона решава да уволни този бог. Използвам думата уволни. Буквално ви го казвам. Уволни. Да го смени, да го махне, да го премахне. Така. Знаете после историята с говорещия запален огнен храст. Така. И тук нещо, което малките шапки после променят, Моисей пита: кой си ти? Храста, нали? Кой си ти? Защото там говори нещо, си говорят, ама кой си ти? И той му казва, буквалният превод е аз съм Ях. А вие знаете в последствие, че това е променено на аз съм аз. Колко удобно. Нали? А истината е аз съм Ях. Впоследствие всичко, което се случва в Египет, всичките нещастия се случват благодарение на Бога Ях. И тук е нещо много важно, искам да ви... Аз съм говорил на тая тема преди години в едно много старо там видео, Измамата Исус, така. Аз там ви го казах, а сега малко ще перифразирам думите, защото не ги помня на 100%, но когато Бога казва на Моисей, отиди и предупреди твоя народ, значи тук е най-важното нещо. Твоя народ. Тук идва голямата измама. Нали? Че едва ли не... Аз ще карам по поред на нещата. Моисей е жрец. Жрец на Бога Ях. Бога на луната. Така. Тук е едно малко важно уточнение. До ден днешен всичко, което се случва при малките шапчици, е свързано с луната. Всичко. Всичките им празници са свързани с луната. Всичко е свързано с луната. Така. И Сатурн съответно, но луната, Бога Ях. Така. Бога Ях го казва: отиди и предупреди своя народ, там да си намажат вратите с кръв, нали? За да ни
да няма последствия. Така. Този народ, това са тези, които са поклонници на Бога Ях. Те не са малките шапчици. Имало е такива, да, спор няма, но не всички са само такива. И това е много важно. И това е изключително важно там за едно друго събитие, което се случва в последствие, което е факт, но така нещо се пренебрегва. Нали? И това е, нали, когато се случват там тези събития, малките шапчици започват да вземат от египтяните всякакви ценности. Злато, накити, огърлици, убици, каквото са сетите. Да вземат. В смисъл, дай назаем нещо си там по някакъв начин. Като за това нещо най-много помагат точно тия поклонници на Ях, които не са малките шапчици, които са египтяни. Те са нещо като гаранти. Дай се на този, той ще го върне. И те, нали, събират всичко и дим да ги няма. И де факто много хора си мислят, че фараона, нали, зато и ги гони, защото там видиш ли религията. Не бе, гони ги, защото те му крали всичко. Буквално. Както и да е. Друга тема. Това е наистина така. Няма нищо свързано с... Но тук искам нещо много важно да ви отбележа, с което започнах. С отбелязването на кръвта по вратите, нали? И как всичките първородни деца, синове на Египет са избити в същата вечер. Така. И тук може да се направите заключението, буквално, то е логично, че е напълно нормално за човек, използвам думата човек, той не е човек, за създание, което е било на служба, било е боготворяно, Бога Яхве, години наред, и изведнъж да бъде уволнено, затова използвах тази дума, и той в тази своя ярост просто избива първородните синове на Египет. Факт. Сега факт, като кажа, няма как да го проверите, трябва по някакъв начин да ми се доверите на част от думите. Някои от нещата, които казвам, ги има, може да ги... Специално за Луната, за всичко свързано с малките шапки, това е факт, има го пред вас, винаги е бил пред вас, но и така нататък. Впоследствие, знаете там как се продължават нещата и се издига това. И за това, когато Моисей отива горе в планината и впоследствие се връща и вижда как те са направили един златен, едно златно теле, на което започват да се кланят, това е другия проблем, че този, който той вече също носи тази ярост, че години наред служи и му се покланят, иска за него да получава това нещо, това внимание, там онези, пак казвам, всичките тия, които са новия народ, те не са малките шапчици, те са биле така, египтяни и така. Пак казвам, египтяните имат богове за абсолютно всяко нещо, затова за тях е напълно нормално да направят едно златно теле и да му се кланят. Защото по този начин те са искали изобилие, благополучие, храна. Защото телето е символ за това нещо. А не за богатство, пари и не знам. За какво са им пари в пустинята? Ще ги рупат ли? Не. На тях са им трябвали просто храна, вода и такива неща. Изобилие да имат в този смисъл на думата, а не пари в финикийски знаци. Няма такова нещо. Което раздразва още повече Ях и така нататък. Впоследствие променят името на Яхве. Що го променят? Защото хем всичко е пред вас, хем обаче не трябва точно да се знае. Както и това. Аз съм аз. Нали? Защото като ти кажеш аз съм аз, и те повечето почват сега New Age тъпотиите. Това е висшото аз, това е не знам си какво аз съм аз. Ма не бе, той отива и си казва аз съм Ях. Както и ви като се запознавате с някой, не казваш аз съм аз. Казваш аз съм Цветозар, аз съм Петкан, аз съм Драган, аз съм Тос, аз съм Оня. Това винаги е било. Ама, какво да забрави? Нещата от живота. Толкова по тая тема. Тя си има продължение тая тема по-нататък. Тя стига до ден днешен може да се проследят нещата. Но пак казвам, Луната е
нещото, което винаги малките шапки се съобразяват с него. Свързано с абсолютно всеки един празник и ритуал. Сега, много хора тук ще кажат, ма ти тук си противоречиш, защото там в едно друго видео показани купчето на челото, вързаните телешки кожи и са молят на Сатурн. Да, така е. Двете планети, Луната и Сатурн, са много тясно свързани. Може би трябва да направя отделно видео за това, но нищо не си противоречи. Нищо не си противоречи. Просто Сатурн е това, което създава, прави кошарата, рамката. А Луната е тази, която въздейства емоционално, както винаги съм го казал години наред, на хората. Как да се държат, по какъв начин да си проявяват характера. И когато всичко е в една рамка, Сатурновата рамка, бокса, нали, кутията, е много по-лесен контрола, емоционалния контрол говоря, на тези хора. Вътре, които са. Вътре, нали. Извинявам се. Така че всичко си има елементарен смисъл, просто много хора, за съжаление, ще го кажа така, не ги оправдавам, но ежедневието е натоварено, съгласен съм. От всякъде, особено в България, тъпоти за всякакви неща. Значи, като дойде началото на всяка седмица и като отворя новините и само като прочета заглавията, дори не влизам да чета статиите, какви тъпоти се случват и си викам, това е невъзможно и същевременно се случва. И никой не протестира нищо. Всички са доволни. Говорим си взаимно, ядосваме се, нали, някои хора там помежду си, но съответно обществото като общество го няма. Няма го. Организират се някакви протести събота и неделя, когато не сме на работа. Видиш ли? Ето, и уния ги няма на работа в парламента. Как да стане? Значи, аз не мога да разбера. За мен е по-голямата част от, да не кажа почти всички протести, които се организират, те затова се организират да нямат никакъв ефект. Значи, не можеш да отидеш, когато, примерно, хлебарницата е затворена, да застанеш пред вратата и да искаш да ти дадат хляб. Ма то затворено, то няма никой. Кой да ти даде? Кой да ти даде? Единственият начин е чупиш, влизаш, вземаш, ако има. Нали? Сега не ви карам да правите погроми за сега си още, въпреки че то се трябва. Ама, помните ли някой от вас, ако не сте, не помните, има там кадри, трябва да има кадри в YouTube, когато, забравих кога беше, народа заобиколи Народното събрание една вечер, те бяха там, нещо гласуваха, дойдоха едни автобуси, те влязоха в автобусите уж да си ходят и щяха да ги смачкате там. За съжаление се размина. За съжаление казвам, защото тогава, ако се беше случило това нещо, сега България нямаше да на той диридже, което е. Ще да е по-добре, много по-добре. Щяхме сме като Унгария, примерно. Ама, така е. Поредните спасители. Няма как. Всеки си заслужава съдбата, явно. И тук е нещо много важно искам да кажа, което някои човека така ми казват. Сега може да се засегнат тия хора, ама то е факт. Като кажат, аз не смятам, че заслужавам това нещо, нито пък моите деца. И ти можеш да смяташ, че си космонавт. Такъв ли си? Не. Ти можеш да смяташ, че си Бил Гейтс. Примерно.
Кой какво смята и какво мисли няма нищо общо с реалността и действителността, каквато е. Пак ви давам пример с морала, който ви дал за мухата и комарите. За една част от хората, тази дума ще използвам, хората, въпреки че не е точна, другите хора не са хора. В смисъл, нямат никакви права. Тук ни ограничавам да кажа само малките шапчици. Затова казах, за една част от хора, другите хора не са хора. Те нямат никакви права, никаква... Единствено тяхно задължение е да слугуват по всякакъв начин за тях. И като казвам слугуват, това се изразява в абсолютно всякакъв вид, каквото се сетите приумици. Тази дума ще използвам. Да. Предното видео, ще се върна малко само за него накрая, направи ли ви впечатление едно нещо? Явно не, защото никой не ми писа. Аз очаквах. Викам си, там поне, да не му казвам, ето ще ми пише. През годините във видеята си винаги съм давал за пример ябълка. Зелената ябълка, най-обикновено. Вземате едно дръвче, посаждате семката, той изниква една ябълка и т.н. Винаги ябълка. Винаги. Значи, като стане пример за нещо, винаги давам този пример с ябълката. Засаждането и винаги ябълка. Та, предното видео за краставицата, за крушата, за кивито. Ябълка няма. Що няма ябълка? Имаше ябълки, тук имаше и моркови, имаше и други неща, и дини имаше, и какво ли не. Ама аз взимах круша, краставица и киви. И трите започват с К. Ма нищо де. Някой ден, надявам се, ще бъде слънчев ден и за мен. Да. Това е видеото за мен. От мен за мен, да. И за вас. Да. Наистина. Обичайте себе си и бъдете здрави.